Невероятно много сериозен проблем имам. Не само, че ми влизат в телефона хакерите и ми правят невероятно лоши неща, но се случват и много лоши неща. Днеска имаше една маска, която се бях сложил на устата и си я сложих, после си я завързах за раницата и като тръгвам не я виждам. По-късно я намира се вътре в самата ми раница. Това просто не може да влезе вътре. Това просто няма как. С телепортация може да стане, но не знам, просто нещата наистина никак не са добре. И когато имам много пари, когато просто да кажем съм изкарал $15 и няколко цента от Русия, просто чета ги, след малко като почна да ги чета, примерно извъд $9, да кажем и 12 цента. Нещата никак не са добре. Но искам да ви кажа, че имам една моя позната, която също има такива сериозни проблеми. Разни предмети се местят от стаята и примерно от балкона, влизат в стаята и няма да изпомена името, каза, че има връзка с някакво космическо човеше, дали е демон, дявол, бяс или извънземно, не знам, но това е много сериозен проблем. Така че, моля час по-скоро да им помогнете, имам невероятно много сериозен проблем и даже точно този клип ми изтриха, не знам, извънземни ли са или полицейни, но смятам, че са извънземни и нещата са много сериозни, защото съвсем скоро смятам, че ще започне извънземната инвазия и ще ни разкажат игрите, защото няма свети книги. Всичко е просто измислица за тотален и пълен контрол, но после ще ви говоря за противоречие в Библията и така нататък, но да не отварям тази тема, защото ще ме ликвидират и унищожат тези зли същества. Обичам ви, да живее България. Това е.